Разчитам на победа, но винаги играя отговорно. Здравейте, добре дошли. Почвам да заекам заради госта, който предстои да ви представя. Защото до мен е Георги Младенов, без много представяне. Жоро, добре дошъл. Добре, заварил, благодаря ви. На 60. На 60. Много бяла коса. Има, и брада, има, малко има, до Коледа си. Има, като... има и бяла коса, и бяла брада, всичко има. По всичко има, по малко всичко. Като си бил на 20 или на 30, сигурно тези на 60 се стрували, свършали за живота, нали? Не, даже не съм си говорил с тях. Нали? Не ги отразяваш. Не спортно, а така, да. Като се представиш 60 години. Ами това е, аз онзи ден на Гергьов ден бях при майка ми и тя така стоеше жената, тя сега тази година да е жива и здрава, навършва 89, така нагледа и вика, ти стана на 60, знаеш ли? Като погледнеш така 60, звучи странно. Само че аз се чувствам на 60, не знам що. Аз съм на 45 и по същия начин, като бях на 20 и към те на 45, как живеят? Да, да. Вероятно сега вече не си мисля така за 60 годишни, защото не си мисля. Тебе, нали, наближава, не си обаче. Мисля. Ама за майка ти още си дете, нали? Тя как абсолютно. Ти... Жоре, да. Това направи ли? Това побутва, подредили... знаеш как побутва така храната към тебе, дето, така, и като не искаш тя, добре, аз и малко пак е побутва, нормално те неща това са. И имам две деца, така че знам тя в уния години, която още и дъщеря ми беше малка, много малка, тя ще видиш какво ще стане, като вика, подраснат, вика как ще се усещаш. За една майка и за един баща, децата са си деца, докато са живи. Така че това го приемам. Дразнещо е много, между другото. Че си на 60? Не. Че си... Бутането на храна. Е, ти същия. Но няма какво да се дразна. Това е, вижте, в края на краища това е много... Приоритет е да станеш на 60. Приоритет е да станеш на 70. Някакво време е луксозно вече, нали? Луксозно е, нещо да. Време е луксозно, да, на 60, защото, 70. Да не започнем така малко негативно. Аз много приятели мои, които вече ги няма мир на праха им. Не можаха да доживея до 60. Така че да... Чувствам се прекрасно. Особено твой екстремен и спортен, и извън спортен живот, те 60 така са е. По две като котешки малко. Ами да, да. Защото те твоите са 60, ама не са като на всеки 60, не, нали? 60 това, и си, половина. Това, значи, което си преживява да. Като за няколко живота. По принцип е така, да. Що не напишеш книга? Това правя. Правиш ли? Тук ме фана. Сам не пишеш или не. С тандем? Защото ти, аз не знам какво образование имаш. Като всеки спортист, най-вероятно си залага повече на спорта, колкото на ученето, обаче да. Даваш вид, не даваш вид, ти си различен от повечето спортисти и баскетболисти, заради семейството, може би, заради баща ти, заради средата, в която си отрасъл, момче от центъра факт, на София. Факт, но, факт. Нали, факт е това, факт, защото... Факт, ми на гости не да. Те заливам с комплименти, но наистина си различен, говорим въпреки, нормално, че да. Най-вероятно нямаш три виши и няма Харвард. Нямам три виши, завършвам се както 90% от моите не сега, колеги. ВИФ. Не сега, беше ВИФ тогава. И то си го завършил не с връзки, а така по лекия път, защото си бил звезда. Не само по лекия път, а много дълго. Защото в тези години, говоря по 80-те години, когато аз съм записал, когато учихме тогава, националният отбор беше на друго ниво. Макар че тази година се класира, което е супер успех за нас, от име на Европейско в Грузия. Тази година тогава ни прекъсваха от Министерството на спорта. Аз съм прекъсвал административно и служебно два или три пъти, да не кажем ако не и повече. Така че завърших доста възрастен. Завърших. Но, какво да кажа? Така ми е минало живота. Първо семейството ми беше в баща ми учител, мир на праха му, майки ми учителка. Аз не съм помислил, учих до 8 клас при баща ми в училище. Не съм си помислил да кръшкам. Това е една отговорност, нали, да учиш при баща си. Значи, не мога да го изложиш. Имах, не само това. Нямаш как да го изложа. Защото той не е идвал нито една учителка, родителска среща. Той е горе учил в учителската стая и вижда какво се случва. Те му казват какво се случва. И в интерес на истината, единствено имам помощ по химия. Там съм супер лайк. Всичко аз завърших с 5,93 и беше успеха в 8 клас. Тогава беше 8 клас и кандидатстваше тогава. В 127 училище, да. По химия просто не че не разбирах. Може би щях да разбера да го науча, да го назубър. Но ми беше интересно. Въобще не ми беше интересно. Някакви химични реакции. Знам само H2O, формулата на водата. Нищо друго. Ма нищо друго не знам. И там, съответно, със сигурност ми помогнах. Защото не заслужавах не само петица, но заслужавах и четворка да заслужавах. Но там, като на даскала, примерно, сина, няма как в 8 клас. След това обаче започнахме малко повече да занимаваме с баскетбол. Вече на 16 години. Миналата година беше Тодор Алексеев, бивше капитан на национално по волейбол. Той казаше едно от нещата, за които съжаляваме, че не учих повече. То не е късно, но това им казаше. Ако можех да върна времето назад, може би ще да замена някои значи, тренировки учих, с образование. Учих, обаче вече във времето, когато на 16 години вече започнах да бъда в мъжки отбор на Левски, тогава вече малко приоритети ми станаха съвсем други. Ти влизаш на 16 в мъжки отбор на Левски. Да.
Станаха ми други приоритетите, тренирах по два пъти на ден, ходях на училище, ставах сутринта рано да уча, колкото може да науча, отивах на тренировка, после отивах на училище, връщах се пак на тренировка. Така че са по съвсем друг начин малко преминаха нещата. И не, че не съм учил. Ще погледнеш ли там къде видео съм? Да. Това е този, който в момента, за да го ме прегърне, аз трябва, той трябва да се наведе, както аз съм се навеждал в момента. Това е твоя бенефис на колко излезе от Левски? Ти излезе 2003-та, отиде в МВР. Да, в МВР и 2004-та се отказах. Това е, бенефиса ми е преди 10 години. Но кога излезе от Левски? Точно преди 11 години. Влезе на 16, не, ти в Левски си влязал на 9. 16. Не, аз бях в Левски, започнах в Левски на 9 години. На 9, ти излезе на 30. Излезнах с 2 години прекъсване, мисъл. Една година бях в Тунис, една година в Саудитска Арабия и 2 години в Плевен. Така че всички тези години, които съм, като извадиш го 2-4 години, които ми нямам в Левски. Всичко друго е Левски. Всичко друго е Левски. Така че... Това е бенефис точно преди, бенефис, 10, преди 11 години. Да. Сега на 60, защо няма такива големи тържества? На 50 виж какво беше? Аз бях там в зала Арена Армеец, Панатина и Кос. На 49 бях, точно 49 бях. По-малиш, че на 49 бях тренирал даже в Стара Загора. Как да кажа, хубаво да има такива неща, хубаво да почитаме играчите, които са направили нещо в този живот. Ние, между другото, българите, не искам да бъда негативен и не обичаме хората, които са успели. Не говоря за себе си, по принцип говоря. Ние не си помним историята. Народ, който няма история, той няма и бъдеще. Значи това са хора, това са неща, които не съм ги измислил. Това са хора, неща, които са ги са от годините са. Значи, минали са пред проекта на годините. Няма как да не знаеш кои сте най-добрите играчи, кои сте най-добрите в годините, като почнеш от Буи Панов, като почнеш от... Да не ги изрежем, всички ще пропусна някой, което мисля, ще бъде грешка от моя страна. 90% от играчите в момента, младите момчета, те знаят Георги Глушков само, защото е шеф на федерацията. Ако въобще го знаят. Ако въобще го знаят, да. Първият баскетболист от Балканския полуостров в NBA и втория в Европа, от цяла Европа. Първият е Детлев Штремп. След тебе обаче няма друг, който да направи подобен. Не бенефис да е събрал такъв, да е направил нещо подобно. Ами, може много би... различни са поколенията, първо което. Много са различни поколенията, аз не ги обвинявам. Значи, смениха се приоритетите. Вече баскетбола не е това, което беше преди. Иван Ценов казваше, ние останахме последните романтици в баскетбола. Възможно. Със сигурност така. Той световния баскетбол, да, вече е романтика. Да, се промени тотално. Да, вече няма романтика. Вече има само физика. Вече има само физика и интереси. Не мога, аз не съм си помислил никога в живота си, че ще играя, ще бъда, примерно, добър ще игра, добре ще игра и отбора ми ще загуби. Аз съм доволен от това, че съм играл добре. Нека си не ми се връзват нещата. Нека си не го приемам това. Имал съм мачове, даже това и съм говорил с ваши колеги. Веднага ми се връща спомена от мача в Швеция, преди последното европейско, което участвахме, моето поколение, 93-та година в Германия. Тренер беше покойния Симон Ларчев, мир на праха му. 6-7-5 точки е такива някакви. Но отбор не се класира за европейско. Тогава Иван Ценов, Любо Мьорков, Георги Глушков, Цецо Антов изиграха гениален мач. Гениален мач. Тогава искаме да отидем на европейско. Какво като пише във вестника, Георги Мьорков караше точки, но отбора му ще гледа европейско по телевизията. Много пъти съм обвиняван. Това, което аз... Значи, хората не могат да го разберат, а аз като го обяснявам, те не ми вярват. И с основание, може би, тези, които не разбират много от баскетбол, значи, не ти вярват, защото казват, ти си, като влезеш в залата и когато играе отбора, аз срещу отбора на Левски, Георги Младенов е консуматор, стрелец, егоист. Цялата тази работа ми е всичко погледа. Около тебе, стрелбата, скандала, значи, разправията. Това ми е водено, това е водено единствено само, единствено от нистовата воля за, и желание за победа. А също с много хора и от моето поколение, по-големи и по-малки, винаги ще кажа, че играч като тебе няма, не са гледали, няма и да гледат най-вероятно. Да, окей, приемам, опитвахме след тебе, други играчи да ги някак си да ги опаковаме така, че да има твой наследник. Аз бях наследник на ново велико поколение. На Георги Димитров, Атанас Гумай, Валентин тогава, Шарков, Румен Печев, мир на праха му, Петко Маринов. Тогава тебе топката, че не си създал или вие, това е по вашето поколение, не създадахте още едно след вас. Ами, защото да, след вас, може би е това е. Може би до някъде, може би, но и там и повече имаше не може звезди, да... проблязвах. Имаше моменти, които се появяха играчи. Еми, може Филип Виденов, може малко Удо, може малко Данчо Бозов, ама малко от тук, малко от там, малко с компромис. Това е вече вината и не само на... То за твой егоизъм как да създадеш след абсолютно, това? Абсолютно, как да не. Ти не, даде на никой, ти не даде на никой да играе. Целта е, важното е да се ребере ноше, че и тогава се промениха, много нещата се промениха. Първо, след мача аз отказах 2003 година, 2004-та. В тези години, когато бяха промяната,
държавата тотално абдикира от спорта. Кой да работи? Значи, имам приятел, много добър Краси Генов, виж баскетболист, играеше във Видин, точно така, играеше в Академик, после беше в Левски. В Левски беше после треньор на юноста. Ми той в нея години получаваше 100 марки заплата, които на следващия ден бяха 40, тъй като имаше инфлация. А тогава твоята заплата колко е била? Където да си бил? Кой е най-големият ти договор? Най-големият договор ми е с Галин Русинов. Когато се това върна, е периода, в който... Когато влезе Галин Русинов в Левски тотел. Левски тотел, да. Когато парите идваха малко с чантите. Те не идваха чанти, идваха с чували. С чували? Аз съм ги виждал. Чували. Аз съм ги виждал от чувалите, мешките, военните, наредени отзад за Галин Русинов. Тогава така идваха парите. Колко беше твоята заплата тогава? 100 000 марки им беше на година договора. 92-а година. 100 000 марки? Да. Заслужава си ги? Ами само ще кажа нещо, не знам дали съм ги заслужавал. Пари в чанти, ама така си ги виждал в, там в офиса на... Отворните шкафове, отворни, като отвориш шкафа, те наредени пачките, имаш ни такива тези зографките за жилците. А ти ли си ги вадиш от шкафа или гън, или не, ти ги делаш? Не, ще ги вадя. Мога ти кажа там, вземи там и да е разчитал на твоята съвест, да си вземеш колкото не беше така, не беше така. Да кажа, я се оцени Жоро на колкото се оцениш. Не беше така, но тогава просто се паряха пари. Всеки го знаеш, това не е тайна, мисля. В момента не откривам топлата вода. Добре, че е било през баскетбол. Тоест, знам, мина, значи, Галин Русинов, какъвто и да е бе, да беше, ексцентрик, такъв понякога прескачаше си на сянката на нормалното отношение. Така? Но той вкара парите в баскетбол. Той ги вкара парите в баскетбол. След това започнаха и ЦСКА, вкараха някакви пари и така нататък. Но... Ей, при Грашнов би трябвало пак да сте имали добри договори. Нямахме проблеми, проблеми с Грашнов, нямахме проблеми. Много време, аз тогава работех в канал 3 от тогава бях помня... и президент, играеш президент, тогава заради Владо Грашнов лека му пръст, той ме накара да бъде изграеш президент. Викам, Владо, искам да занимавам с баскетбол. Той вика, всичко ще бъде наред, вика, няма да имаш на, примерно, неща, които да занимаваш извън баскетбол. И беше всичко абсолютно. Така беше. Така беше. Абсолютно, значи, ние с него не сме имали абсолютно никакъв проблем финансов. Значи, невероятен човек, бухем и невероятен като човек. Не говоря като за пари, говоря като да, начин на отношение на понасене между хората. Невероятен човек, мир на праха му. Помня тогава Бойчо Карадочев на първи ред, Гени Бакарджиев. Тогава ви обвиняваха, включително и аз, работейки при Сашо Диков, че сте отбора, нали, Бакарджиев беше тогава валяка, газеше на всичко. Да. Седеше на първи ред в зала Триадица и Левски биеше, нали, какво да си помислим? Не Левски биеше, не заради Евгений Бакарджиев. Със сигурност. Ние тогава бяхме уникален състав, тогава бяхме прибрали всичко, което може да играе баскетбол. Така че... Има ли смисъл от такъв отбор? По принцип който убива всичко. Както принцип... Лукол беше по-късно. 10 години убиваше всичко и по принцип него... има. Ти да тогава такъв беше от едната и от друга страна. Беше и в Лукол, беше и Балкан. Бях в Лукол като треньор, като играч не бях. Да, като треньор. И тогава опитваше силата, нали? Варно Златев по същия начин като Бакарджиев. Заставаше в залата и всичко свършваше. Имаше, имаше моменти, в които два пъти бях поканен от господин Златев, обаче един път фалира тогава Буб Банка, Васко Нинов. Да, срещам се, той хотел Родина нещо управляваше. Тогава фалирахме, аз бях капитан на отбора, отбора се разби и аз трябваше първо да се тръгна. Някакси не ми... Не съм... Кога играхте с Визве на Левски? Това беше, не беше Левски Визве. Славия ли беше Визве? Славия Визве. Славия Визве. Тогава, това беше последната ми година в Племен, Плама Племен фалира. А ти винаги си бил където е най-сладкото, нали? Не най-сладкото. Денелин Русов с много пари, МТО с много пари, Плама с много пари, Визве, това ми звучи, че съм търсил парите, не е верно. Не, играшка за тебе парите ги търсих на мен. Да, така е факт. Първо. След това се върнах, Плама фалира Плама. И на много години ни разпуснах отбора в Плевен. След победа на Трял, нали? Да, не, това е вече третата година. Да, но така ли че в историята остана победата на Трял? И Реал и Партизан. Да не обиждам хората в Плевен, но зала Балканстрой не им е лесно на Реал Мадрид, идвайки от Паласио Мадрид да играе в Балканстрой. Нали, културния шок е доста голям. Да, и това е така, само че... Като стъпиш на аута и отгоре от първия ред те хванат за косата, е друг. Така е по принцип, само че ние тогава, мисля, матчът беше тогава в Реал, беше Диан Бодирога, имаше им Павлов Руснак, имаше Желко Брадович, беше треньор на Реал Мадрид. А вие, ти Цецуантов, Любовинчев, Христи Димитров и кой е Петята? Христи Петър Петров. И Вутев, Вутев Петър резерва. Петров и Пламен Петров. Да, и тези това бихте бодирови. Значи, това е хубавото, че ние бяхме в годините, които вече се вкараха и чужите играчи в България, ние в Плевен бяхме само българи. Нямаме чуденец. Това беше само, което бяхме. Е, вие сте изяли бюджета, нямат пари. Не, за не е заради това. Значи, не е за това за бюджета. Просто отбор беше много добре съставен. Много добре направен. А пък и бяхме едни от най-добрите, 60% от отбора беше в национален отбор. Кога си мислеше или кога разбра, че ще бъдеш винаги в висината на българския баскетбол? Не, виж сега, никой не може да разбере. Като юноша, като дете, виж, че има... нещо е малко по-различно. Ще ти кажа много елементарно отговора. Значи не помна кой е, да не кажа в момента да се правя на много чак толкова интелигентен, но някой беше казал, че има две дати в живота, които са много важни.
на човека. Раждането и на детето му раждането. Не, раждането твоето, когато деня, в който си родил и в деня, когато разбереш защо си родил. А втората може би е по-важно, защото ти първата само присъстваш на нея, нали? Тя не ти е осмислена. Аз имах невероятния късмет и така привилегия да бъда син на Младен Младенов. Аз разбрах много рано защо съм се родил. На 7 години аз не излизах от залата. На 7 години бях в първи клас и не излизах от залата на 127 училище. Това е 7. Чакай да разкажа на баща ти, покажа нещо друго. 8 години, след това на 9 години започнах. И вече когато започнах при Петър Симонов, мир на праха му и него го няма. Разбра защо си... А това момче с белия екип има ли привилегията да е син на баща си или по-скоро обратното не, има? Не, трябва да има. Аз имам привилегията да съм негов баща. Мислиш ли? Да, защото аз съм говорил с, и с колеги ваши, и с, как се казва, с журналисти. Той сам ми каза един ден. Вика, тате, вика, аз имам своето име, аз искам да направя своето име. Защото баща ти е бил, в крайна сметка, треньор и преподавател, но не играч, който... Точно нали, така. Ти си, сега в момента... Ти си син на Даскала. На Даскала, точно така. Но той е син на звездата Георги Младенов. Така, нали? Значи аз на него... му дарох всичко, каквото имам, както баща ми е дал на мен, както ти, като родител, даваш всичко на децата. Или поне си мислиш, че даваш, пък дали даваш. Помеши, да. Не знам дали си някой път обаче не даваш ли нещо, от което той няма нужда. Нали, аз като родител искам да разбера, ти си родител, аз съм родител. Някой път не си ли малко по-дидактичен, малко по-критичен, малко по да му набиваш камбаната, отколкото трябва. Значи, малко повече със сигурност, със сигурност. Да го мачкаш. Със сигурност трябва да се обърнеш към жена ми, защото тя ми каза един ден. Камнина ли? Да, тя как се търпи толкова години? Не знам, не си лесен. Не знам, яде. Тя един ден ми каза, ще заспиш и ще се заколя. Заради отношението към Борислав ли? Аз него съм го разплаквал, не помня колко пъти. На тренировки индивидуални. И имам един момент, в който той беше се върнал от Италия, четвъртата година или петата, и тренирахме в зала Три яйца. И не знам що, може би от това, че имах си моите... като всеки треньор, не ми върви отбор, нещо такова, и тренирахме, и аз нещо му казах, той ми отговори. Ао, какво случи? Шамар? Не, не, Шамар, не, не съм той. Бил ли си го някой? Удрал ли си го? Никой живото не е пипан. Ама, защото сега сме в ефир и го казваш? Не, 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 може да го пица него, той не е пипан. Той не е пипан с ръка. А ти, от баща ти? Там съм Шамар Росен. И тогава му скочих и той каза, стана така. Бехме му се наводнили очите и каза, тате, в Италия, вика, мълча, вика, даже когато съм прав. И сега ли, вика, не мога да ти кажа каквото мисля. Каза ли ти го? И там уби. Но сега поне оценява това е. Значи, знаеш кога съм много доволен от себе си аз? Не съм доволен от тези неща, защото понякога съм прескачал с границата. В баща родител? Да. В баща дете? Много, много тираничен, настойчив, защото виждам, че може. Но тези хора, които са талантливи, те, когато нещо им покажеш, те го фащат веднага и смятат, че са готови. Вика, така, готова, това го научих. Милиони пъти трябва да го прави. Работлив като тебе, ти си много работлив. Значи, работхолик. Баскетбол на работлив. Да, работлив, той е работхолик. Той тренира, даже когато трябва да почива, тренира. Бори се, мина през толкова много неща, през толкова много трудности, през две години не играе на баскетбол с борба за възстановяване, с чупен глезен, предна кръстна връзка. Тук е момента да кажа, защото един човек, който на човек, има един човек, който трябва да специално да го спомена, това е доцент Георгиев. Тони Георгиев. А без него Боби нямаше да се върне. Направи всичко възможно. Сега той ме е гледал мен, аз да го видих на него. Той не ме е правил операция, съм опериран при него. След това сина ми, после жена ми счупи кръка. Така че той ни е семейният лекар. Семейният хирург ни е нас. Но той мина през много. Не си ли по някакъв път твърде близо до Боби? По-близо отколкото трябва? Не. Престоя ти в Италия като треньор на Вашили? Престоя в Италия, аз му казах, там в Италия нещо му казах, че не е много хубаво за него и особено за треньора, който го води, когато направи нещо, се обърне към мене. Да. Даже на някои мачовете... Те пък като няма, той няма към кой да се обърне. Ти като си там и да му кажеш, не се обръща към мене. Не съм ходил на някои мачовете, повярвай ми. Вярвам ти. Ама ти е било трудно. Сигурно си сидял си добър тази и си гледал. Не, не. Тина Димитрова работихме с нея. Това е в Римини. В Римини, да. И даже съм казал на Тина, имаше мачове, които казах, не искам да гледам. Създавам впечатление, че той треньор на Гобори зажив неговия. И гледа само мене. Ти си Георги Младенов, нормално. Значи, аз съм му баща. И да, той, да, това да, казвам, че може и другото нещо, което е, осъзнам много бързо, че няма какво да ми доказва на мене. Значи, той на неговите години, и аз на него, на моите, аз на неговите години, т.е. обърках реда, аз на неговите години съм бил много по-слаб, по-некачествен, колкото той сега. Той защо не носи името на дядо си? Ами... Или твоето? Не. На кой кръст на Борислав? Така решихме, да.
така решихме. Съвсем да избяга от сянка на всякакви. Значи, да казвам един връзки. Ден, и аз даже говорих с, не помня с кой говорих. Сина на легендата, и той вика, тате, аз нямам име. Тежко е това. Тежко е много. При Владо Николов, сигурно знаеш за волейболни волейбол. Сина му изключително, но все още е сина на Владо Николов. А той момчето играе изумително, значи, но така си върви особено в едно поколение. Той каза, аз им казах, вижте, той се казва Борислав Манелов. Върнали се. Той винаги ще и с него, с моето име. Няма как да се откъсна от моето име. Но, най-малкото на потника пише Младенов. Ако почнат, да, ако почнат да се говори през цялото време сина на легендата, сина на Георги Младенов, така, хората, той почват вече да си губи своята идентичност. Е, така е. Друго нещо, което той ми каза, аз искам да играя 12 номер. И аз му казах, че не номер е прави играча. А точно обратното, че играча прави номер. Що не го посъветва да го смени? Да създаде не, друг номер. Не, не, не слушай. Сега в момента играе с първи номер. С първи номер. Да. По-добре, каза, като Пени Хардуей. Да, казах му, викам да види, разбери. Единственият начин това е да успееш, това е да си създадеш номер. Правиш го този номер и вече от теб зависи този номер дали ще стане. Известен дали хора, че да, на тебе това е номер едно, ние знаем кой е. Мисъл. Така че бори се много, мина през много тежки ситуации. Няма да се преде, съм сигурен. Куче страшно. Какво преживяваш повече? Сега неговите класирания, неуспехи, успехи или твоите неудачи, удачи? Съответно. Неговите повече, нали? Неговите съответно, защото... Родител. Нормално. А и виждам неща, които, примерно, значи той няма чак толкова много опит. В момента, даже и италиански треньор, който е треньор на национален отбор на 18 годишните, когато бях сега в Италия миналата година, се видя с него, тъй като съм бил по националните отбори, се познаваме, когато бях аз треньор на национален отбор на юноши, сме се виждали, и той казва, синът ти вика в момента на 19, на 18 точно. Две години като игра, защото той две години не игра. Да. Заради операции, така нататък, той загуби ритъма, сега влиза вече в ритъм, втора година вече влиза горе до в ритъм, обаче пак има, значи според мен съдбата трябва да му върне нещо. Един месец играе, 20 дена контузен. 20 дена играе, 15 дена контузен. Той изкара тази година 2-3 месеца събрани общо, не подред, ги изкара с контузии. Но аз не, нямам съмнение в него. Въобще даже не ми минава през главата. Характер, значи съвместно да взела всичко от мен и от жена ми. Миналата година се качи в трамвай, беше лятото и той се качи с мен, ядеше круасан и пиеше сок, качи се на стадион Раковски. Мисля да ти звънна да ти кажа, да. Яде круасан и пие сок, нали нещо, което... Сега тотално... После викам, няма да го предам детето сега. Сега е променил тотално всичко. Всичко е променило тотално. Колко е висок? Даже мисло... 2,3. 2,3. Ти си 1,90 и колко? 2,3? Един, да. Енина и 1,80. Да, ми. Няма 1,75 и айма и я нема. Добре, че ви е... Ами не знам, той според мен е взел цялата фигура на дядо си, на баща ми. Цялата фигура неговата. А дъщеря ти защо не можа да играе голям баскетбол? Отказа, тя играеше баскетбол. Не, тя играеше, обаче прецени, че значи тя първо мина през... носи името Младенов. Не само това. Да. Тя мина през много тежко училище, испанска гимназия. Оттам завърши. Оттам завърши право, да. И един ден дойде и каза: няма как да се справя. Вика, знам, че сигурно се залага надежди на мене. А ти залагаше, нали? Залагаше? Да, тя беше първото. Между другото, повярвай ми, попитай го и сина ми, когато го видиш някъде. Не, много трудно може някой да победи на стрелба. Така? Има твоята ръка. Тя, когато се отидохме, трима сме ходили да стреляме, тя ни убива двамата с боби. Тя ни убива. Но като че ли, и според мен е правилно. Така е решила. Завърши право, сега си вече в нейната сфера си работи там, какво трябва да работи. Много и беше тежко да тренира. Испанска гимназия там не е, учеше, тя ставаше, беше много изпълнителна и много стриктна. Ставаше в 5 сутринта, за да мога да учи до 8 и отидеме на тренировка след това, да тренира с отбора, тя тренираше в Славия. След това се връща вкъщи през нощта, чете, за да мога другия ден пак да отиде. И накрая каза, няма да мога да се справя. Все пак с право да завършиш, тя завърши с отличие право. Някакси не съместява тези неща. Не, че не имаше желание. Тя сега и ходи, играе. Има, но просто реално и така трезво преси нещата, че няма да. Малко са като фамилия Везенков и там Михайла завърши образование в Съединените щати. Да, може отиде, и така, да. А другия може по-малкия така да спортист. Да. Може и така да се каже. Един е умен, другия пък... Другия спортист. Един е умен, другия спортист. Един е умен, нали? Другия спортист. И аз си от две деца, първото го натискаш да тренира, да учи, второто да е живо и здраво, нали? И да каквото стане. Шегувам се, родителите не подхождаме така. Да, това е факт. Това е факт. Ти трябваше ли да останеш на 60 години, за да разбереш кое е ценното живота? Децата, семейството, приятелите, славата, кариерата или всичко заедно? Всичко заедно, те върват нещата ръка за ръка. Не мога да отделиш едното от друго. Не всеки има твоята слава, не всеки има твоите не, успехи. Не, не това. Значи, виж, аз не съм от хората, които всяка година, като стане мина рождения ден, да си правиш, да си преосмисляш година. Да гледаш в небето и да викаш хоста. Това, което е минало, не мога да го върнем. Извинявам се. Това, което е минало, наистина не мога да го върна. Няма как. Много искам да го върна. Ето тези думи, които казах в момента, съм ги казал вече, не мога да ги върна. Така е. Аз съм крайен оптимист.
Все още. Дори на 60. Оптимист такъв, който смятам, че мога да мина е през такава такъв процеп. Опитвам. Виждам, че не мога и тогава решавам, защото човек най-много съжалява за пропуснатите шансове. Защото не мога. Гледай сега къде ще пратя. Не беше ли оптимист, като беше млад? Ти беше, понеже аз се интересувах доста от политика, ти беше от лицата на синята идея. На... Да, бях оптимист много. На онова хубаво време, романтично, когато почтаете се пееха песни. Само, и видях, че да, много бързо разбрах, че оптимизма е така последното нещо, което трябва да... Политически оптимизъм. Политически оптимизъм, което трябва да имаш. Защото всичко се оказа, както и в днешно време. Всичко се оказа просто една борба за власт. И за нещо, което даже не ми се влиза в него. Не ми се влиза в него. Аз просто съм отвратен съм от всичко. От последните години. След като бях синьото лице, помниш какво беше? Помня как ти беше там. Аз бях и в предизборния щаб на Петър Стоянов. Петър Стоянов. На тези избори, които загубили? Или на първите? Спечели. А на вторите ли тогава не беше? Не, на вторите не бях. Не бях. Аз не мога да губя. То там беше друго. Шегувам се. Но много неща видях. Много неща видях, че не са както трябва да бъдат. Не съм ангажиран политически в никакъв случай вече. Даже не се интересувам. Гласувам, защото някой не гласувам и аз и още такива 20 000 човека като мене. Сменили, то вече тази партия, за която ти гласуваш, вече не няма вече. Да, ма, тя няма, твоите. Защото... Сега ако те питам, кои са твоите, кои са твоите. Нямам мой. Нямаш твой, нали? Нямам, но търсиш най-доброто зло. Най-малкото зло, както се казва. В момента не знам кой е добрия, кой е лошия. В момента даже на днешна дата... Съм малко така развоен. Дали добрите те... стават лоши, лоши да, стават добри. Развоен съм дали тези, които са в момента ръководят България, които са на върхушката на България, политиците, дали работят за България, дали са българи. Нищо не мога да фана нещата. Ай, не искам. Не искам да влизам в тези неща. Не ти е тъжно? Не ми е тъжно, става ми тъпо. Защото в края на краища, значи аз смятам, че съм интелигентно момче, до някъде хората ще презентат колко. Чак път, такъв ком не съм. Губав. Не мога да ми се говорят и неща, да се правят други неща. Не мога да се говорим нещо. Значи говорят на хората неща, които то е срамно да ги, да ги изречеш, а камо ли да мислиш, че някой среща ще го повярва. Да, ама когато ти беше лице на синята идея, имаше някаква критичност и от сини, и от червени, не можеше да се говори глупости, нали? Когато... Ама, да, ама сега се говорят глупости. Когато говориш глупости, отсреща имаше реакция. Сега се говорят глупости, сега не искам да казвам имена, не е нужно. Пък и не съм човек, който ще правя преценка на политическа ситуация и на политиците в България, защото съм лайк в тази област. Но има хора, които говорят такива неща, които даже се чудиш как това му е минало през главата. Неща точно от махленски, улични, такива сленг диалект, някакъв такъв, който да се говори. Как се разпали? Еми се разпалиш, ме дразнат. Дразнат ме. И затова въобще не се занимавам. Даже жена вика, за кой ще гласуваме тази година. Викам, тази година викам, ще пропусна. Ема не пропусна. Милата имаш три избора. Направи ли ги и трите? Направи ги и трите. И трите ги направи. И какво това? Както казваше един бивш политик, гласувах с отвращение, нали така? Ами да, и какво това? Какво се промени? Какво се промени? Ти си офицер от Държавна сигурност, нали? То е ясно, иначе как съм се... Как си офицер от Държавна сигурност? Еми тогава бяхме така. Левски бяха Държавна сигурност, МВР, ЦСКА бяха армията, Славия, строителни войски, локомотив, ЖП войски. Така бяха в тези години. Чувал ли си за себе си? Той успява, защото... Между другото... Вие сте си знали помежду си, между спортистите, между другото, имах възможност, но не исках. Какво значи това? Да си гледам досието. Е, сигурно си може. То всеки иска, може. Да, но не искам. Ще се разочаровам от хората, сигурно, които съм бил с тези години, много години. Защото, нали знаеш, че няма начин да няма някой, който да отиде да каже, бе, Жоро Младенов каза е така, а Петър Бахаджиев каза е така. Те, които... А от кое би се разочаровал повече? От това, което прочетеш и не си знаел, че е някой нещо, или от някой, който лице в лице си... От някой. Да, значи, да, ама лице в лице си общува с някой, някой, който там някъде е нещо мишкувал, написал нещо, не, ама виж, този, там е било работа. Той, а някой те е гледал в очите, били сте на една маса. Точно този. Ще разочарова повече. Значи, за него няма нужда да четеш досията. На хората устите не можеш да затвориш, а пък и нали знаеш, ако всички те обичат, значи правиш нещо грешно. Няма как да те обичи всичките. Но затова не си отворих досията нарочно, т.е. да го видя, защото имам право, мога ти да си го видя. Да. Защото ще видя, примерно, говоря условно сме двамата и нищо друг сега в момента. Петър Бакаджиев, с който аз седях на маса, който съм бил заедно в годините, който може би съм спал в една стая, казва Жоро Младенов, казва, че властта не е добра, тази нашата власт, комунистическа, бла, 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 бла. Това повече ще му удари. Разбираш? Като каза да си спал в една стая, имах щастието или нещастието да отразявам като репортер последния ти матч. В зала Триярица, матча Евроинс Левски. Да. Когато кирцата, нали, кирцата, с когато си спал в една стая, някога те намушка с нож, да, първо в стомаха, после в кръка. Да. Бях в Пирогов,
ти беше с Тити, някъде ви скриха или ти се скри, влязах в пип-шоуто от среща, мислях, че сте там, защото знам, че Тити нещо управляваше пип-шоуто от среща, влязах и ни голи мацки по пилона. Не, тогава не искахме да правим... Бях при наши... Сашо Дико, Сашо вика, влизай там в публичния дом, там със сигурност скрили са, това нямаше... Изкараха ни през задния вход на Пирогов с полицейската кола, бяхме даже легнали на седалки задни да не ни виждат, аз бях легнал. Той отпред беше първо с журналисти сега. Какво да, да правим? Бяхме там, какво беше да правим? Какво да правим? Цигани, беше... да обясняваме на този ноня какво се случва. Случиха се нещо, което аз не съм не минал през главата. Много такъв тъжен край на блясковата не, кариера. Напротив, тъжният край е що? Не, заради, нали, този край е тъжен заради отношението, което, даже както и ти каза, хората получават накрая в България. Нож в стомаха, нож в крака, нож в гърба. Ако ти не беше го казал това сега... Нямаше го кажеш, най-вероятно. Нямаше се сета за него. Ами аз бях на този матч, бях млад репортер тогава и нямаше суматохата в коридора в оная зала Триайца, нещо, Жоро, кирцата, нож, какво, това за тейповете, нали, с този нож за да се режат тейповете. Не, беше между другото, сега се сещам, че... Също детайлите не е значение, нали, вие се скарахте в залата, после ти отиде съвлекалата. Не, не съм се скарал с него в залата. Добре, той те репликира, ти има отговор, как да е. Което е станало, но когато идва в Пирогов, тъй като аз в уния години доста често ходих в Пирогов. Що? Ми говорите 80-те години, 90-те, 80-те, 80-те. Контузия? Контузия, глезни, скълчи, отиващи. Имаше лекари, които ме познаваха и лекарът каза, вика, късмет страшен. От раната, която е на бедрото? Тя минава, ножа минава между дебелата вена и между аортата. А той те мушна, когато ти беше паднал на земята, нали? Ти се хлъзна на вратата. Как и да е, не е нужно. Приключила тази история, е приключила. Еми, приключила, ама тя... Е, хората я помнят, ама аз не я повярвам. Значи, повярвай ми, казвам го в прав текст. Сигурно си представял, нали, края на кариерата с голям матч, шампионска титла, знам ли, пълна зала. Не, в никакъв случай. Значи, виж сега. Ама нож в кръка, не искам. Ей, ми се случило, даже не се сещам за него. Казвам ти съвсем сериозно. За това сметка на това пък имах Панатинайкос и... Е, така е на Бенефис. Тази вечер, която всеки един спортист заслужава да има. И му пожелавам на всеки един спортист да има така вечер, за да усети на 8-10 хиляди човека. Чакай пак да го случа много хубаво. На 8-10 хиляди човека да усети уважението и атмосферата вътре в залата. Но вижте, аз съм човек, който съм гледам назад. Нали? Назад не гледам, разбери. Гледам само напред. Назад, което е минало. Чакай, че като каза Бенефис. И не съм човек, който помни лошите неща. Така съм устроен. Абе, не помниш, ама аз съм гледал на твое интервю и ти казваш, що някъде там остава и като остава, мина една ситуация... Не, то се връща. Значи, то се връща. Значи остава със сигурност. Някъде в главата, скрито, та на много далече остава. И някои ситуация, примерно, ти го връща, но тя ти го връща за моменти, ако си човек позитивен, ако си човек, който гледаш за напред нещо, не си негативен, не си реваншист, за какво се сещам? Какво да настане сега? Какво да, примерно, с този реваншист, какво да правя с него? Мисля, какъв е проблема? Какво ще стане? Що е с този човек, който плача заедно с теб, Тити Папазов, в един момент някъде загубихте? Загубихме, но не сме загубили тотално връзка. Ние имахме си различни позиции, които не, тотално връзка, но мисля, че при теб остана едно разочарование от... Значи аз съм от хората, които... В един момент вие бяхте, теглихте заедно каруцата, както се казва, и той теглихте много добре. Не съм от хората, които са, като се разочаровам и почвам да обвинявам, ама чакай ти направи така. Значи така е било, така е. Всеки е търсил своя начин за развитие, своя начин за да успее, своя начин за живот. Понякога хората минават през трупове. Аз не съм от тези хора. За да спечелят какво? Не говоря за Тити, принцип говоря. Не искам. Значи с Тити съм в многото, аз съм кум, а го знаеш. Да. Значи... Ти си куми на Данчо Корев. Не, на Шош Панков. Да. С него започнахме заедно. Той играеше аз в Левски, когато не е писал, той играеше беше ЦСКА в Левски, когато беше Георги Митров теньор. След това сме нямаше, бяхме в Плевен, той беше президент на Славия. Имали сме такова отношение, после той служение, аз му останах кум, бяхме заедно, имахме разрив някакъв такъв в отношение в не... някъде може би загубено в превода мъжкото его. И това го има, нали така? Има го. Да. След това имахме, аз бях треньор на Левски, на Лукол, той беше треньор на Левски. Но никога не съм се отнасял пренебрежително, нито пък съм гонил някакъв гарес или реваншист. Гарес, някаква така улична дума използвам. Точно ще да питам, какво значи това? Реваншизъм. Разбрах. Реваншизъм. Хора, ако нещо някой ми направил, си минат години, аз ще му го върна. И какво ще стане с това? Какво ще стане с това? Мисъл, какво ще успея? Значи, сега в момента сме добри отношения, имали сме за неща, за различни неща. И това ти казах преди малко. Значи всеки по някакъв начин опита да успее. И всеки, никой в този живот не иска да бъде забравен. А значи, по който трябва от Левски със сигурности? Да. Аз и него съм го казвал в прав текст. Защото ти си Георги Младенов в крайна значи, сметка. Нали? Първо, не. Който остави, е да ти каже, Джоро, нямаме нужда от теб. Остави, няма незаменими хора. Факт. Само ми слушай за момент. Няма незаменими хора. Това е ясно. Аз, когато си тръгнах от Левски, т.е. когато бях освободен от Левски. Ти беше освободен, ти не си тръгнал. Аз си казах, от Левски, че... тогава
аз бях по-близо до края, отколкото до началото. След това играх още една година и спрях. Но не можеш да ме освободиш по телефона. И тогава Москов. Юли Москов, 7-ни спорт. Да, 7-ни спорт. Повярвам и заклявам се. Аз съм вярващ човек. Не съм казал нищо. Казах, такова е решението на клуба, аз го приемам. Не съм казал нищо. И той написа в 7-ни спорт, подиграха ми се. Не съм казал такова нещо. Георги Младенов, две точки, подиграхме, списал цитата. Да. Не съм казал такова нещо, няма го кажа никъде. Но си го помислил. Значи, няма, разбери, аз тогава бях президент на Левски. Много удобно. Да, бях, защото ти, ако си бях, президент, не може да си... Значи, да, много удобно ме смениха. А как, как се смея президент? Ми, господин Храмов, мир на пръха му, заедно с... С Тити Папазов. Не, не, Тити нямаше връзка, не беше там. Както и да е важно това. И след това бях освободен от отбора, но ясно е, че мисъл, аз бях по-близко до края, даже почти на ръба на края на кариерата си, отколкото началото. Обидно ми беше това, че всичко става по телефона. Ама ми кажи, бе, човек, виждаш вече, има млади момчета. Ако искаш да остани още, примерно, една година, няма да играеш чак толкова много, няма да получаваш същите пари, нормално е, да помагнеш и след това да преминеш в друга страна. Аз просто бях след всичко, защото не забравяй, че ако не беше Бойчо Карадочев и аз, нямаше да ни вземат МТЛ. Вие ли бяхте причината Грашнов да... Да, заедно Бойчо с да, покойния, и двамата са покойници, мир на праха им, с Евгений Бакраджиев. Тогава се свързахме, аз бях контузен и в един ресторант отивахме горе, бяха и Владо Грашнов беше горе, и двамата вече ги няма заедно с Евгений Бакраджиев, и аз стоях два часа така контузен. И гледам, те си бяха на вечера, говориха си, на обяд говориха си хората, и накрая Евгений вика, бе, лави, класа ни при нас, и оттам започнаха нещата. Оттам. Така че всеки иска да си тръгне по достоен начин. Така е. Аз и на Тити му го казах. С него съм си говорил в прав текст. Той ми е казал неща, които на мен не ми изнасят и които са така, също ще чуя от мене. Аз съм човек, който... Значи, затова си имам проблеми. Аз съм човек, който ще премълча. Или ще премълча, или ще кажа каквото мисля. Сега няма да ти кажа, че... О, колко е хубаво. Какви страшни неща правите. Ще кажа, или ще премълча, или ще кажа, това не ми харесва. Така съм устроен, аз не мога да говоря глупости. Значи, кое ме дърпа така и кое съм говорил и кое ме кара да го правя? Така съм говорил на сина ми. Има един съдник, на който не мога да избягаш, това огледалото. Не, не. А, себе си. Огледалото. Отиваш, погледаш и кажеш, какво му говоря аз на Пепи Бакраджиев, като аз му говоря глупости. Не, трябва да те срам от себе си, че говориш глупости. Също нещо знам и за баскетбол. Не можеш ти да отидеш през огледалото и да кажеш, днес играх добре, а отборът ти е паднал. Замълчи си поне. Не е нужно да се обясняваш, да се извиняваш. Всеки има своята истина, това е ясно. Но има една истина, нали така? Моята истина за това е това, за това е за теб е другата. Но тя е една истина. А моята истина е, че Георги Младенов е в Левски или Левски е Георги Младенов на баскетбол, пък то не е така. Окей, добре, да, това ми създава някаква мисъл. Да, дал съм много от годините. Аз съм почнал на, като махнеш, на 7 години, на 9 години съм почнал в Левски и на 42, значи като махнеш 4 години, 30 години съм бил в Левски. Каквото и да е било. С 12 титли съм. Окей, в Левски не са толкова, защото имам две с Плевен и една с Славия. Имам 9 титли в Левски. Купи имам 7 или 8, не помня вече колко са. Изиграни балканяди, меваряди и такива. Имах тогава, имаше една меваряда, която си играеше. Това беше турнира на дружеските армии. Мевере. Да. Е, такива. Играл съм, дал съм, да, получил съм каквото трябва да получавам, но всеки един получава каквото заслужава, нали така? Ето, приема във футболния отбор, виж, Наско Сираков е нещо като тебе. И ту го, ту желан, ту не желан. Сега обаче някак си успя, върна се в Левски с малко... Ама, виж, знаеш кое е, кое е лошото при нас на балканските, ширини? Силно, силно любим и мразим. Значи, ние сме от Тосана до Распнего. Няма. Ако върви всичко нормално, ние сме страшни. Само една крачка на гръбе, какъв е това? Е, това сме ние. Ние, значи, в момента, между другото, прави чест на синята публика, всички, че видяха, че каквото се случи, колко да си негативен, не помагаш. Виждаш какво случи, събират пари, по някакъв начин помагат на клуба, но успехите, независимо, че има на успехи, ги аплодират хората, които се борят. Защото не можеш ти през цялото време да си негативен към на успехите. Значи, всички знаем, че успехите имат много бащи, но успехът е си рак. Ама не можеш ти да оставиш... Може би трябва някаква честност да има от друга страна, ама защото това да слуша сега от няколко месеца. Преди това Герена беше празен, нали? Както армията сега почти. Точно така. Герена беше празен. Значи, хората обичат да виждат любимия си отбор. Без значение кой е това. Дали ще е Левски, ЦСКА, Лугорец или който ще е. Няма значение. Отборите не са един отбор.
Но трябва да разберат, че понякога отборите минават през много тежки кризи. Ети, нещо да кажеш за Man United тази година. Остана му само името. 70 хиляди пеят на Олд Трафорд, обаче след загубата от сега последен кръг. Уважават си клуба. А ние какво правим? Хай, мани готова, бе, какви, бе, разкарай се, вие сте вие, бе, чакайте малко, о, чакайте малко. Да, ние сме други, ние сме горещи хора, ние сме балканската, ние сме такива южняци, дето всеко нещо ни пали, като арабите сме ние. Арабите се палят 30 секунди после се целуват. Ти от кога не си ходил на Герана? Виж, замисли се, отдавна не си ходил. Мача с Ювентус. От мача с Ювентус не си ходил? Да. От мача с Ювентус? Причината е друга. Не, защото не съм лескар. Аз съм... А ти си? Да, причината е друга. Без каква? Ти не може да не ходиш на Герана и да... Сега ще отида в неделя. Ще отидеш? Е, то на Васил Левски, затова ще отидеш. Защото мача е на... Ще кажа, що? На мача с Ювентус аз имах карта, която си бях платил. VIP карта. Евгений Бакърчиев, аз, Владо Гръшнов и всички тези, които бяха. Чакай бе, това Ювентус ще преди десетилетие. От тогава не си стъпвал на Герана? Не съм стъпвал, са, казвам ти. И тогава дойде един човек, всички знаят, познават го, няма кажа кой е, сега, без значение, и каза, беше, моля вика да седнеш, вика долу, вика, че тук един депутат трябва да седне. За да се види на снимката депутата, като снимат ложата, разбираш? Да. Това депутат не се е съблизил в част по физическо и не е дал йота от това, което съм дал аз за Левски. Като клуб, не като футбол. Това те увиди много, нали? Аз викам, чакай бе, какво става? Той викам, сега няма начин да не знаеш депутате. Този депутат няма да го има повече на този мач. На нито един мач вете на Левски. Но тъй като е Ювентус, той трябва да дойде. И аз станах, върнах се карта и стръгнах. Даже не бях на мача. Но тогава се смениха и ръководители, и този човек, който те е дигнал най-вероятно отдавна вече не няма е в Левски. Няма го, няма го. Един с мустация или не е този с мустацията? Не, сега съм, виж, много бързо взимам решения, понякога грешни. Ама кога, сигурно кога разбираш, че са грешните решения? Ами, бая време, бая соло изяждаш или не? Е, сигурно. Бая соло изяждаш. Само, че да, когато си казал един път нещо, значи до края не да въртиш задните части. А не е ли точно максимата, че само глупака не се променя? Може би мнението си по принцип е така, да. Нали? По принцип е така, аз сигурно се променям. Някои неща ги осъзнавам, някои неща ги виждам, че не са така, но в момента, когато те жегне нещо, първата ми реакция, аз съм така устроен, аз съм първосигнален, не. Но първата ми реакция е така, чакай бе, какво става? Викам, че... Не, вика, айде, сега, но е... Ай, че. Затваряш ли върти, лесно? Или не ги затваряш с шут? Да. Затваряш? Да. Малко се замислих, но да. Но вече на годините смяташ, че всяка една затворена врата не намалява възможността ти за нещо, за успех. Не намалява. Намалява. Намалява, но не съм от хората, които търса отворна успеха врата, през, да замушнеш през вратата, а не съм от хората, които ще се предложа. Така съм устроен. Не мога да се предложа, бе, виж, аз съм треньор по баскетбол, нали, ще ме вземеш ли? Ти затова сега си в Ахила, не си, може би някъде друга, нали? Значи, окей, бях и в Балкан, бях и в Берое, бях и в Лукол треньор. Беше в национален отбор. Бях на национален отбор треньор. Което... В един момент, даже повярвам, при няколко месеца викаме, къде е Жоро? Ами гледай сега, е той баскетбол е да си един и същи на луната. Ако... Беше на Локомотив в Бъгала. Да, сега съм помагам и на Перник, на Миньор. Да, но днеска... всичко това на едно ниво, където не, да, не подхожа е. На... Само, че... Да, днеска почваме плейофите. Виж, това, което аз съм научил, това, което съм аз съм, на мен са ми показали, треньори, играчи, които са ми в уния години, когато съм бил на 16-17 години, са ми давали и сме бутали и сме... Така, по някакъв сапорт съм получавал от тях, че виждали се, че мога и са ми преживявали понякога грешките, но понякога съм бил и, примерно, дърпан за ушите. Това, което съм научил, не ли е по-добре да го дам на някой, да го науча него нещо, да остава нещо, защото къде ще го занеса, това ми кажи. Да. Никъде. Никъде. Къде ще го занеса? Той като парите, нали? Няма къде да ги занесеш. Няма, не ги носиш никъде. Не ги носиш никъде. Ти затова май имаш малко лежерно отношение към тях, защото ти си играл за големи договори, пък не знам сега да благоденстваш финансово. Ами трябва ли да благоденстваш финансово, за да можеш да живееш нормален живот? Ми не знам. Нямам идея. Значи, виж, да те питам нещо. И къде ще ги похарчиш тези пари? Да, парите са нещо. Момент. Парите са дават спокойствие, сигурност и независимост. Нямам проблем с това. Особено когато, както в твоя случай, са изкаране с труд и талант. Али ти не си крал, значи, пари? Само, че моите пари ще ме направят и с тебе, приятел.
ще ни вкарат в една обща компания за известно време и така, когато те свършат... Само че аз няма да знам. Да, точно така. Само че аз знам, че моите пари не те правят мой приятел. Твоите пари като свършат. Аз съм бил приятел с хора, не съм имал техните възможности. В момента съм приятел с хора, които са... Не знам колко пари имат. Не съм счетоводител, не съм го глеждал. Но много богати хора. И това ми покажа, че с мен нещо, аз имам пари. Защото ме уважават по някакъв начин. Аз знам пък, че твоите най-добри приятели са от кварталното кафе в Иван Вазов. Не знам дали още ходиш там, ама знам, че... Хода, играеме карти, и... играеме карти, да, пиеме по едно кафе, приказки. Хора, които... някои от тях... даже има хора, които съм нади с възможности. Има хора, които не са чак големи възможности. Но те просто... виж, това, че си някой и си направил нещо в живота си. Даже и пари имаш много. Кара ли те да се промениш и да ставаш арогантен, да ставаш, да ги караш хората да се чувстват по-ниши от тебе? Ми някой ги кара. Не знаеш за такива. Някой ги кара. Мисля, че Чърчил беше казал, че когато се качваш по стълбичката на успеха, срещаш много хора. Поздрави ги. Същите хора ще ги срещнеш, когато слизаш. Той е нашия с приказка за стълбата е написал също нещо, така. Няма нужда за Чърчил. Да, качваш и си слизаш надолу. Значи, като аз не ти обърна на тебе внимание, когато съм на върха на вълната, на гребена на вълната и не ти обърна внимание и ти минаваш, здрасти, и аз те подминавам. Като аз вече стигна на някакво нормално ниво човешко, като сега съм треньор да работя всичко нормално, всичко живее, ще ме поздравиш ли? Ще минеш, ще кажеш, пълни готова. В уния години му каза здрасти, сега не ми каза една дума. Не ми каза една дума, сега каза здрасти. Не съм този тип хора, разбери, милиарди да имам, повярвай ми, казвам го, в прав текст. Милиарди да имам, аз ще съм същия къв съм. Ще играя кафе, карти с приятели, ще пия кафе, ще се базикам, ще се... Аз съм така устроен, аз не съм човека, който... Имането на пари, възможности, финанси, на коли, къщи, да те правят някаква хай левел. Това го правят само комплексарите. Хора, които не са направили нищо. Да, ама аз знам, че когато... Ама чакай да те питам нещо. Чакай, аз те питам тук. Да, не бе, чакай сега, аз се питам. Сега ще се сменим малко. Добре. Всичко мога да ми взема този живот. Абсолютно всичко. Като почнеш... Говорим за материални неща. Е, какво могат ти вземат? Апартамента, колата, кецовете могат ти вземат. Окей, всичко, нали? Това не е всичко. Имаш две деца, имаш семейство. Това не могат да ми го вземат. Могат ли ми вземат това, което съм постигнал, което съм направил, което знам? Името не могат ти вземат. А иска ли някой да ти вземе нещо? Иска? Не. Отдира знам. Ама ай така, ако може да ти сложи, че това ще му е готино, нали? България така сме устроени, това, което ти казах. Кога спря телефона да ти звъни? Ами, спря ми телефона да ми звъни. Не, не. Имаше периоди, в които спираше да звъни, търсихме само жена ми, сестра ми, майка ми. Когато, като всеки човек имаше... Когато се махах от Левски, станах треньор на Партак Еворинс. Тогава ме търска, тримаше има човек. След това, две години телефона ми нормално, една година нямах работа, когато се махах от Еворинс. Тогава телефона на мен не извънеше. После като станах в Ботевград, най-интересно, като станах треньор на национален отбор мъже, ми трябваше с мене да се ходя с чарджера. Да зареждаш. Не, падаше през и в Италия ме търсаха и обаждания хляда. Когато ти извън, кога те търса, знам как се чувстваш. Как се чувстваш, когато обаче мълчи телефона? Виж, ме ми достатъчно ме търса хората, които искам. Защото е някакъв катарзис, нали? Така е. Тежко е, когато си свикнал да бъдеш всеки да търси абе на самата. Мен достатъчно ми се обади дъщеря ми, жена ми, майка ми, сина ми. Сега го казваш там, а тогава може би не е било. Да, гадно е, неприятно е. Значи минаваш от катарзис, така е правилно, минаваш от съвсем друго ниво. Цял ден телефонът ти звъни, с това говориш и знаеш спират. И тогава, много хубаво е тогава, разбери. Тогава разбираш кой какъв е бил. Кой какъв е бил, тогава го разбираш, точно в този момент. Няма да го разбереш, когато телефонът ви е през цялото време. Защото ти се обаждаш хора. Най-съм доволен сега, че да ти покажа. Не знам, не искам да отварям телефона. При два дни. Ти се обади? Еми, как би се обади? Телефона ми спря на Георгиовден. Аз спря от обаждане? Не спря. Не спря. Да, падна ми батерията. Не спря, падна ми батерията. Значи има хора, които сещат за мене. Да, защото гледай сега. Тогава вече, ако не ти се обади никой, се обади само близки, тогава вече си загазил. В кавички, в мисъл. Не си загазил, но си в друго. Виж, това не променя отношението ми към хората. Аз знам, че много от хората не са длъжни да ми се обадят и не трябва да ми се обадят през цялото време на мен. Те си имат свои проблеми. Своя живот трябва да го живеят, трябва по някакъв начин да осигуряват семейството си, финанси и така нататък. Имат работа, която трябва да свършат, имат бизнес, който трябва да работят и го развиват. Това, че някой не ми се обади, в никакъв случай имам приятели, който не ми се обади, много близък приятел, на другия ми се обади, вика, изключих. Това не ме прави по-малък приятел с него. И аз съм забравил. И аз съм забравил на някой приятел да му се обада, на рожден ден, на имен ден, близък. Но това не ми промени отношението. Добре, окей, не ми си ми се обадил ти, не ми си ми. Примерно, случило се така. И моменти, които даже имах един момент преди години.
Радвам се, като те гледам темата за приятелство, колко много те пали. Ме пали ме, разбира се. Палите, да. Значи, всичко може би с приятели. Ако бях те питал за някой победа в матч, някоя купа, нямаш. Щеш да е. Значи, виж, да е... без приятели не можеш. Не ти, говоря само за... Добър приятел ли си? Ми, не мога да отговоря. Трябва да питаш хората, които са приятели с мене. Ма, истински приятели. Защото, какво значи добър приятел? Не знам. Ти кажи. Ти си на 60, аз съм на 45. Добре. Ще уча се от тебе, затова си дошъл да... Добре, да приятел, какво значи? Че трябва да помогнеш на някого и после да отидеш да кажеш, аз помогна. Аз помогна. Бъгърджи, бе, ай, знаеш, какво направих за него? Напротив. Добре, приятел, направи така. Така прави комплексара. Да каже, ако не бях аз, Пепи, къде ще бъде? Примерно. Ей, какво това? Защото само ти ли си на света? Приятелството е нещо, без което не можеш. Аз имам приятели, които в момента се сещам. Значи, миналата седмица бяхме с Тити в Белград, гледахме, поканих Желко Брадович на рождение ми на 60 годишната. Така ли? Най-вероятно няма да дойде, тъй като на 12-ти имат играт... Мача с партизани? Не, играт плейоф. В полуфинал. И са, много несериозно, да. Като го познавам него, да си напуснем в предишния ден отбора, за да дойде тук. Окей. Okay. И срещнах играчи, стари, срещнах го Стефанович, който беше в партизани, играеше. Той вика, бе, вика, познали ме, вика, ослабнал си много, почнем приказки. Значи, това са приятелства, които не са вечни, те са вечни. Не сме се виждали с него. Сега ще кажа, когато бяхме в Племен, играхме с Партизан. 95-та година, при 27 години. Това е приятелството. Имам приятели, които съм цял ден с тях, всеки ден се виждам. Ето имам приемали в квартала, който става сутринта ми се обажда, отивам да разхожа кучето, ела, пиме кафе. Окей. Okay. Отиваме, пиме кафе за 15 минути, виждаме се така, така, така. Приказки. Това си е ежедневието. Моменти, които не можеш. Им тренировки, мачове, пътувам насама, там няма как да случи нещата, но не може без приятелство, разбери. Няма как да стане. Но става въпрос за истинско приятелство. Този, който е клуба по интереси, тези, това не се бори. Толкова от тебе винаги е... Това не се бори. Ту по-голям, ту по-малък винаги е. Това не се бори, разбери. Това не се бори, защото те са времени. Те са от днеска до утре, докато ти свърши работа. И оттам нататък, кой откъде е. Колко е трудно за играч от твоята величина, от твоето... от твоето ниво да се откаже, да свърши, да знае, че утре няма. Какво ще прави с живота си, какво ще прави с труда си, с името си. Виж. Със сигурност е било страх, нали? Ти може би и за това толкова рано се отказаш. Не само, че мяташе топката добре в коша, може би... Не, да, няма връзка това. Не знам, много големи спортисти имат проблеми с адаптацията в следващия си живот. Значи аз имах късмета да премина много бързо от едната страна в другата и то веднага. От играч като треньор в при Асен Христов. Бях играещ треньор 4-5 месеца до тази ситуация, която стана. И може би тази ситуация, която стана мача с Левски, като че ли би показа, че вече е време да спирам. Никой не, значи смятай, когато си на 20, 19, 20, 21 година, смяташ, че вечно ще играеш баскетбол. Ти със сигурност си го мислил. Не само аз. Да, но поне си филка. Ето го давам ти пример с сина ми. Той сега какво си мисли? Живота е това. Така беше, при всеки бил така живот. Когато идва момента, даше мене от, сега ще кажа, 91-а година ме питат, кога се откажа. В журналистите. Да, помня. Аз съм един от тези, те питал много. Чакай, още нещо да кажа. Той сега какво? Мислиш, че е цял живот баскетбол? Да. Има и живот след баскетбол. Има и живот след баскетбол. Той понякога е по-хубав даже. Тежко. Аз се отказах в залата на ЦСКА. Тогава дойдохте в журналистите. Вие тогава бях казал, когато януари започваме мачове, да без Трион Спартак и Аволинс. Когато се оправя, ще ви кажа. И тогава реших. Виж, даже закъснях много, но толкова ми си играе баскетбол и ми си играеш, и сега ми си играе, че да го обясна. Знаеш ли, в момента нямаш представа каква ревност и каква завист съм благородна ме гони. Към кой? Към всички, който играе. Към всички, повярвай, към всички. Не към някой. Нямам, примерно, конкретно да кажа към той и към оня. Към всички. И знаеш кой ми прави впечатление? Ме дразни. Момчета, вие сте на по 20, 18, 20, 21, 22 години. Искате да играете баскетбол, имате възможността. Съответно, получавате и заплащане. Това е нормално. Всеки, който работи, получава заплащане. Нали? Дайте максимум от себе си. Оставете някаква следа. Не търсете само финансите. Те те намират самички. Мен ме намираха парите, аз съм ходил да се моля за пари. Повярвам. Ема, ти си различен случай сега. Не, не, окей, говоря принципно. Младен Георгиев, едва ли са го намерили парите? Само значи, ти обърнах името, значи, за да дам. Да, окей. Имано нещо, което... Това ти си целуват от Господ, нали? При тебе не, всеки може да... Не добре, всеки може значи, да... повярвай, тренира... има толкова много талантливи в момента момчета, които са много по-талантливи от мене в уния години, които съм бил аз, повярвай ми. Само че аз се убивах от тренировки. За мен нямаше... Аз ако стрелям 1000 пъти, няма да мога да вкарам колкото така, ти, ако значи, ще ти да свържа... Само да не забравя друго нещо, за мен нямаше...
бригади в училище, нямаше дискотеки, докато за мен нямаше кафенета. Аз влядах в тренировка сутрин, правил съм по 3 тренировки на ден. По 4 тренировки на ден. Оставал съм, имах им играч Мартин Кузов, нам не го помня. Той сега някъде е в Канада. Канада, Марто Кузов. Значи с него и с Юм Ландие оставяме всяка тренировка по 1 час и половина стрелба и 1-1. Стрелба, 1-1. Стрелба, 1-1. Ти с Сум какво 1-1? Той е 2 метра и центъра, ти къде е там? Е 2 метра, какво да не би да лети? Не. Затова ти казвам и друго нещо, което много ме дразни. Като дойде някой сега, окей, сега се повихи менеджерите, които задават много големи проблеми. Ти може ли си менеджер някого? Не. А как се... Тоест, имах, Лучано Капикиони ми беше менеджер, намери ми последната година отбора в Санкт-Петербург, тогава се роди сина ми и аз отказах. И знаеш как отказах? По телефон? Не, той ми се обади сина му, Мано, с които са много добри отношения. А Мано ми се обади и каза, ми договор беше за 100 000 долара. Санкт-Петербург. Санкт-Петербург, Лайонс, така се казваше отбора. Това е 2000-та година. Защото сега играе Санкт-Петербург Евролига, ако точно е същия отбор, нали? Да, Санкт-Петербург Лайонс се казваше отбора. Да. Намери ми отбор, 100 000 долара беше договора, Мано ми се обади и каза, че са 90. Не са 100. И ти те 10 не може да преживеш. Търсех начин, не глупости на търкалета, търсех начин, сина ми се роди, нямаш как да разбираш. Това ми беше... Това ми беше чакай, той се родил в години, в които всеки лев беше ценен. Това е след Жан Виденов. Добре, там, окей. 3 години след окей. Как ще отказваш да бъдеш всеки лев? Аз търсех просто, имах договора. Искаш да си тук? Иска да си тук да съм него, да видя как расте той. И отказах. Дали 10 000 долара ще ме спра да откажа, примерно? Не знам. Глупост. Ма глупост страшна. И така реших и отказах. Така реших. Жай ме гледаш така и той е такова, колкото това има парче месо. И ме гледаш и... Това ли те трябва да яде? Не, нали? Това ще те ще яде, то пак и яде. Той не е останал главен. Той не е останал главен. Да, може да само, че аз търсех повод... Да откажеш ли? Да откажа да остана да със сина си. Не съм сбъркал според мене. Може би, защото покрай дъщеря си пропуснал някои неща и искаш да, да не се случва това. Може би така е. Да, тогава дъщеря ми се роди. 89-та година аз заминах, след това се разведох, заминах за Тунис една година. Ти там малко отиде като на такова, как се казва, все едно в Тибет, нали? Твоя Тибет беше Тунис. Да, тоест не отиде да станеш Тибет, по-добрия, да. По-добрия Георгий. Не, Тунис, не станах по-добрия, станах шампион на Тунис. Едва ли ти е най-голямата? Е, не. Значи, шампионска кой от играчите в България станал шампион в Африка? Не, никой. В Африка няма. Няма, в Африка няма. То много шампиони, за съжаление. Да, тогава с Росен Барчовски бяхме заедно. Той беше... Като играч? Не, да, като играч, но той беше в столицата, аз бях на Бьол. Та мисълта ми, там беше точно като Тибет, да се откъсна една година от този живот. Успяли? Да, една година, даже да преживееш развода, да... Да, дъщеря ми на нова година. А тя скоро стана с майка си? Не, тя на нова година доси я взех. Къде? В Тунис? Да. Така е? Ай, как да не? Взе си я? Еми ще я вземат. И сам си гледаш ли тъп? С майка ми, не. Ай, майка ти беше. Майка ми дойде и тримата си изкарахме 6 месеца до юни в Тунис. Какво баща си бил, аз не знаех. Е, как да бъда? Как ще оставя детето да нямам една година да не го виждам? Ще ми се пръсна машинката. А както ме гледа, че ми вика, че съм катил и такова, аз и всеки... Така и държаш, да? Не, бе, сърцето, то работи миличкото, то... Там имаме мили моменти, в които не даже и не издържа... Взеше бебето на няколко месеца, заведе го в Тунис, което не е било на месец. Не, значи да, тя беше на... Тя навърши 2 години в Тунис. Е, хубаво да е 2 години, няколко месеца, 2 години, 24 месеца, 6 месеца. Значи, тя е на 26 април, значи тя беше на година и 8 месеца, като иде при мене. Като с майки ми я взех, върнах се тук, самолета, взехме се и се прибирахме. Сутрин храните с майката, после ти отидеш на тренировка. Еми, ходех, да, ходех, аз тренирах сам. Там тренирахме по един път, аз тренирах сам сутрин, защото бях тренирахме с отбора. Цял ден с нея, къщата ми, дето ми дадоха, беше 200 метра от морето. От морето. Прекрасно, има една снимка, тя е такава, и до нея един чувал с миди. Събрали сте ги. Ами събираме миди. Тя не викаме, дайте да ги хвърляме. Не, ще ги събираме и пънахме един чувал с миди. Викам, как иде. Хубаво беше, много хубаво. Много хубаво беше. Какво да ти кажа? Трябваше да се махне, имаш как да остана тук. Просто така бях решил, че бъда, че некъде. А и то стана между другото много спонтанно и случайно. Ние бяхме на цял борна лагер в Новосилевски стадиона. И дойде, някакви хора се бяха качили горе и гледаха. Тогава отгоре, спомням, беше Федерация баскетбол. Да. Там хора се бяха качили, някакви гледаха. И след мача дойде. Мисля, че беше бати Янко. Атанасов, лека му пръст. Вика така и така, тук ни хора иска да говоря с тебе. Аз бях свободен агент, вече бях всичко. 90-та година няма, бяха ни девонизирани, нямахме договори. И аз викам, да, и той е един, който говореше руски. Завърши в Москва. Треньора. Казваше се Фози Мади. Дойде и би каза така и така, така и така. Искаш ли, вика, нали? Това са ни възможности, това и това и това и това и това. Платиха ми
давахме заплата, храна и спане. Въобще не се замисли. Тръгнах веднага. Веднага. Ема, с програма другата година. Толкова да, ти беше. Точно. Не, имах, беше имах предложение още една година. Е, сигурно, ама това ти е било но... Извинявай, много уважавам. В момента много добър отбор на било, който гледах аз мисля, време следа. Много, са много американци, много пари вкараха там. Но 90-те години... Не можеш да пропуснеш 90-те години в България. Те бяха толкова да. Хубави години. Не само това. Интересно. Баскетболът бе, там беше на много съвсем да. Друго ниво. Значи, аз, там може да тренираш по три пъти в седмицата и да си... Така, 90-те години, звезда на спорта, всичките момчета от това време са ти в... Всички бяхме ние години, които бяхме по Белна Кена лагери и ни се познахме. Всичките с тези дези, които... Ти защо не тръгна по... Не е лошия път, кривия път, ама като за всеки спортист на някакво ниво, сигурно имало изкушение в друга посока. Айде, за баскетболистите... Всички тези, които в момента ги няма мир на праха им, които ги убиха. Които си отидоха. Сте били момчета в спортното училище? Аз съм бил в спортно училище. Аз върших това весело и после завърших, учих една година в също вас точно. 22-ра гимназия. И след това имах един инцидент, който идвах на републиканско, директорът ме пусна, аз отидох и тя каза, има два варианта. Да си вземеш отпуск, да си намериш друго училище или да те... Как скажеш, не да те уволним, да те... Да те изгоним да си да, изго... да, да. Да, не да изгоним. И аз отидох при баща ми, нека му пръст, взехме си това и отидох в 73-та гимназия, в руската гимназия, доктор Кирил Драманев. Там завърших. Но всички тези момчета, и с Наско Комшев, и с Жоро Лекамопръс, и на Наско, и на Иваско, всички тези хора, аз съм бил по 20-30 дена на лагер на Белна Кена. Ние бяхме цял ден заедно. Ние бяхме спортисти, уважавахме постиженията си, бяхме приятели. Какво да направя, че някой някъде те отишъл, аз обърна на друга страна. О, разбира се. Е, откъде накъде? Откъде накъде? Що не е, помня тогава, но футболистите никога... от златното поколение се опитваха с тях да правят някакви бизнеси, бранки, правиха заведения. Не съм имал допир. Бил никога... съм приятел с тях. Това ще кажа, никога... Никога не съм опитвал да правя нещо тях. Ти също си изкарвал добри пари. Мога да кажа, Жоро, дай тук твоите пари и нашите пари, ще направим тук едно заведение. Не съм опитвал. И може би с това му уважаваха много, особено Жоро. Нито съм опитвал нещо. Даже когато 2001 се ожених, той не ми говори два месеца. Кой? Жоро. Що? Защото не го поканих за кум. А ти ли ти беше? Не, Жоро, Бойчо Крадочев. Бойчо Крадочев беше. На Богдана Крадочева, брати, който ми помогна и за Владо Грашнов, там помниш историята, при малко говорихме. Иначе има основание. Бойчо, да, Бойчо ми беше, аз го познавам него от 18 годишен, Бойчо. И го взех него за кум. И когато му занесох поканата на Жоро, той който е кум, аз казах Бойчо, той вика добре, не дойде на сватбата. То е добре, че не ти е пратил приятелици. Да... Не, не. Че аз бях на тази сватба тук на Витушка на. Не, бях репортер тогава, отразявах сватбата ти. В една тясна заличка тук на Витушка беше, нали? Не, моето за. Подписването. А, подписването беше, да. Там забавата. Не дойде. И след това, мисля, че след нещо виждахме. Ходихме, аз често ходих на Мария Луиза, играех там, тренирахме, играехме футбол. На капалната Мария. Да, капалната, да. И един ден нещо виждам, че отношението беше, то се видя, че отношението тотално е променено и ви седна, викаме човек, поста. Каза ли ти защо? Да. Казва, вика, добре, не заслужавам ли, вика, ти бъда с кум. И аз тогава обясних по съвсем прав начин, че той е кум и кръстник на около 200 човека. Тогава всички се закачаха за него, защото имаше възможности. Да, ще ми купи сигурно кола, апартамент, пари ще ми даде. Само че аз уважавам човека Георги Илиев, аз не уважавам парите на Георги Илиев. Той ги, мисъл, не че не ги уважавам, но те не ме блазнат. Викам аз, ако искам, имаше хора, които се кръщаваха по два пъти, за мото да ми стане кръстник. Извинявай, уважавам себе си. Някой ги познаваме, за. Точно така. Аз уважавам себе си и смятам, че той ме разбра тогава. И вика, ти няма такъв катил като тебе. Нека викам, не става просто катил, разбери. Знаеш какво тръгваме? Не ми е това целта. Веднага почне е готова, Жоро Младенов, замага Жоро за кум, за да мога да му даде някой лев. Така ще да изглежда. Да, аз не искам. Аз искам да имам приятел, с който мога да отира, да изпия едно кафе, да играя карти, да играя футбол, да се смея и след това да си отира без да има задължение към него. Писал, имам приятелски задължения, ако нещо някой нещо се случи, макар че какво може да му помогна с него? Или някой от тях. И за какво? Бойче важно ли ти е да не дължиш на никой нищо? Да. Важно ти. Да. Да, виждам те, че пак се. Знаеш кое е лошото? Всеки имал по някои тежки моменти и е имал нужда от помощ. И е дължал нещо. Само някой да ми. Значи те, които ми в момента има някой, ще кажа, да, точно. Искам да видя този, който казва. Няма нужда от който аз ли. Само че помощта нещо е нужна. Когато имаш, когато трябва на момента. Сега, когато всичко наред, за кого ми е помощ? Помага ли си много хора? Кога си имал нужда от помощ? Такава не е... Емоционална те потупа по грамо да те прегърне. Човек винаги има така нужда от такава помощ.
Някой ти да те така, ей, спокойно, всичко е наред. Дори ти, тето, да. Някой значи, казва думата катил за себе си. Значи всеки, аз съм така, че... Да... Или ти си катил в залата, ама вкъщи като се пребереш, не, други не, неща. Не, там съм същия. Не. Аз гълтам в себе си, както е сина ми е същия. Гълтам. Той всичко дължи в себе си. И накрая трябва да избушиш някъде, да избиеш на някъде, за да можеш всичко, че ще се пръснеш. Е, ти тогава имаше залата, а сега къде избушваш? Ми... Тогава в залата избушваш. Сега, виж какво, не ги приемам, че е толкова много неща. А, да. Това е другия ход, да не приемаш. Защото гледай сега, нищо няма да променя в живота си, повярвай ми. Всяка една стъпка ще бъда в нея. Само че с друга къл. Като станеш на 60 вече друг по друг начин, вече мислиш и осъзнаваш нещата, преглеждаш ги по друг начин, виждаш, че нещата не са така, както смяташ. Емоцията вече малко е настрани. Вече прагматизмът вече идва на мисля, и то не прагматизмът в мисъл на интересчиството, а на просто елементарния прагматизъм да направиш неща, които трябва да ги правиш по този начин, защото така и така трябва да бъде. Иначе в един години сме взимали решения емоционални. Сигурно и ти така, сигурно и много хора. Емоционални решения, даже грешни. Даже грешни. И даже с тях си обижал хора. Сигурно съм обижал много хора и съм разочаровал. И близки, и роднини, и приятели. Но никога не съм го правил с цел. Емоционално моментно решение, което след това викаше, какво направих? Защото виж, понякога винаги най-много тежко понасят и т.е. последствията от твоите желания, от твоя... Тези, които сте вкъщи тези, всеки ден, вкъщи, нали? Тези, да. А затова чува няма как те търпи толкова моето, време, че... Моето, и тя бе човек. Нали тя... Трябваше да ме тук попиташ мене как търпа аз нея, ти питаш не как я ме търпи мене. И аз в някакъв смисъл те познавам, макар и повече като баскетбол, ами, търпи ме като се, какво човек, ама да. Мисълта ми е, че... Ти вечно имаш мнение, вечно имаш позиция, вечно знаеш всичко. Не знам всичко. Но имам мнение по нещо, примерно, което разбирам. Да, ясно. Значи разбирам, когато нещо имам мнение, нещо понякога. А за това за толкова много неща. Когато имаш мнение за нещо, може да е грешно, кажи си го, като разбереш, че е грешно, да бе, прав си, така е. Най-много мразил от ситуации, в които имаш един такъв наш познат, който той така говореше за неща, които не са и лъжеше, че той си, знаеш кой е на лошо, когато си повярва в тлена лъжа. Ти така защитаваш се едно, че е най-голямата истина на света. Не съм от този тип хора. Значи не обичам да лъжа. Мога да премълча, но няма да излъжа. И когато не излъжа, и когато пък не си замълча, тогава вече става малко по-неприятно. Почва да говориш неща, които не са много лицеприятни, истини, които смяташ, че са и твоите истини, се оказва, че не винаги твоята истина е всемирната истина. Точно така. Аз не искам да бъда нито никога ментор, нито пък искам моята истина да бъде всемирна. Така че, значи няма човек, който не е сбъркал в живота си. Ако някой ми каже, не съм сбъркал, това е като случая, нали знаете, който не е сгрешил, да фърли пръв камък. Всеки е сбъркал. И то сериозни грешки е правил. Но моите грешки ги понасях и моите, в мисъл, не моите грешки, даже и грешките ми ги понася семейството ми. Моите начини ми на живота с баскетбола, лишенията, лишавал съм семейството си сигурно много неща заради баскетбола. Но пък вече сме 22 години заедно. Така че да, трябва да има до някъде някакво усещане. Последните години почна да го усещам. И то като спрях да играя вече. Почна да усещаш, че трябва и вкъщи да има партньорство, нали? Евентуално. Ако се получат нещата. Да. Защото на терена, да. Още четирима има там, трябва и те да бъдат част от не, значи, вкъщи. Най-важното нещо, аз това, което и говоря, сега не Боби съм обяснявал и съм му казвал, че има две неща в живота си, в които не трябва да се... да разрешаваш някой да се подиграва с тях. И ти не трябва да се отнасяш лековато към тях. Това е работата ти. И не на последно място, и второ място е семейството. Оттам нататък вече всичко си губи смисъл. Ако ти занемариш работата си, ако занемариш по семейството, темпо тогава вече не са да стават много тежки. И смятам, че той е... Виж, аз много му вярвам на него. Той е човек, който няма да ще замълчи, няма да ти каже нищо и в момент като мене ще избухне и ще каже всичко наведнъж. Ма наведнъж всичко и ще върне, примерно, години назад да каже нещо. Но стъпал си е здраво на краката, дъщеря ми също. Щастлив човек ли си? Да, много. Имам две деца прекрасни, имам семейство, имам работа, която е работа, имам приятели, на които мога да се обадя да кажа какво правиш? Той е деш са вечета. Ми добре съм, ще долу вас да се видим. И минавам друга страна блока и отивам и се виждам с него. Имам приятели, които също може да мисля да се дотиваме, се разходиме някъде. Значи да не правим нищо. Е така да се разходим някъде. Е, вчера, примерно, съм ходил, обиколил съм, доел до НДК до тук, пеша, с един приятел с кучето му. После намерихме още един приятел, но се обадихме и накрая събрахме 2 часа и до 5 играхме карти.
свободен ден, вечерта гледахме на синеми матчи, гледаха матч, последни матч, както ти казах, от редовен сезон. Не съм от... разбери, не мога без приятели. Не мога без приятели. Може да са малко, ама да са... Не, да ги има. Не мога да ги има, не мога без приятели. Значи, не съм от хората такъв саможивия, който седаш вкъщи, стоиш и стоиш къщи цял ден сам. Е, ще се гръмна директно, ама как да стане там. Така съм устроен в уния години. Ние така бяхме, говорите, от като съм бил на 14, 15, 16 и на така нататък. И тогава беше много интересно, сега много ми е чудно какво се случва. Сега има телефони, които са през цялото време, степа не ги дигат. Тогава нямахме телефони с нас, ама се намирахме винаги. Винаги се намирахме. Имаше едно кафе Медовина на Витушки на Парчевич. Ако искаш да видиш някой, минава между 12 и 1 и ще го видиш там винаги. И събирахме, ходихме, да, купони, ще отидем някъде в някой. Тогава нямаше дискотек, чак толкова много, ходихме вкъщи на купони. Но не може без приятели, не може. Това е писал... Да, лошо е, когато помислиш, че... Даже виждаш, понякога някой ти каже от приятелите, ако не си стъпил здраво на земята, ако не си не мислиш, ако някой ти каже приятел истината, която мисли, те жегне и вече спреш да бъдеш приятел с него, ама тогава вече разбираш, че ти не си достатъчно озрял за тези неща. Защото не може да... Трябва да понесеш... Както и с майтапа, нали сещаш? Значи, ако мога да се майтапа с тебе, трябва да понеса и твоя майтап. Иначе не можеш само да се майтап аз, пък после като ми кажеш нещо, майтапиш, аз да скачам. Така и с приятелството. Като ти иска да кажеш някой приятел истината, трябва да понесеш и неговата истина. Защото понякога нещата не ги прескачаш, но смяташ, че това, което го правиш, е супер верно и че да, това е. И когато някой ти каже, чакай, нещо бъркаш, ако не си достатъчно да ти работи главата и да разбереш, той ти го казва с добро, а не само да те жегне или да ти направи нещо да се подиграе с тебе, тогава вече значи, не си достатъчно озрял за тези неща. А като се наставам на 60 след 2 дена, как да не съм озрял, кажи ми. Макар че жена ми при доста време, всеки година или всеки намира на начин в някое времето в годината ми каже, няма ли да пораснеш. Повярваме, ми се правят бели още. Пожелавам ти още. А, бели ми се правят и то. Висъл, да, особено като се бра с Иван Ценов. С него като се бра, там белите са просто там. Там си спомнят. Виж, не можеш да... На 60 съм, да. Само, че вътре целия съм, в духа ми всичко е някъде около между 25 и 30. Е такива. С закачките, с всичките неща, с... Иван вика, стига, вика, знаеш, преминахме вика годините, които мога да правим бели. Макар че, какво ти кажа, ако пък чак път толкова се вземеш на сериозно и остарееш предварително, защото има хора на по 35-40 години остарели за по-стари от мене, като възраст. Не съм от тези хора. Искам да бъда такъв. Не искам да бъда, чак толкова път да бъда съсредоточен и толкова сериозен и толкова мъдър. Не съм бил никога мъдър в живота си, така че най-малко сега трябва да започна от 60 години натам да бъда мъдър. Само да сме живи и здрави и да продължаваме да живота да живеем така, да сме живи и здрави приятелите, семейството ми, роднините, за да можеш да в крайна кажеш да имаш хора, с които да си кажеш в тежки моменти нещо. Иначе сам човек няма как да оцелее. Много благодаря. Аз ти благодаря. Още хубава 60 години. Аз ти благодаря също. Благодаря. Ако сега играеш, нека да е отговорно.